по 10. Боби ми един шиш. Един шиш на 8-та година. Ставаме милионери. Той става и друго. Ставаме милионери. Той виска, ето тук ползваш, оттам надолу го даваш за друго и оттам влачиш. За пелети, примерно. Да. И оттам влачиш годишните. Това искам да го снимам. Разход. Годишните разход. Йок, няма и. Йок. Дъжд заваля, план болест. Йок. А пръскат ли ги тук? Пръскат ли ги с нещо против някакви гадинки?